Слушай. Я виж, баба. Я виж, добре. Иска фотоапарат, виж. Ето, виж какво ще дам, виж. Виж на как ти, виж. Какво ще дам? Ела. Я виж какво ще дам. Ало. Апарата ли вечата? Леле, бърчичко. И сякаш, има един щупен, знаеш какво? Там в това има един, който не работи. Ето, виж, ето. Вътре един бял като нашия, който си е... Ола! Той е... Да. Виж какво ще дам, виж. Какво ще дам? Я. Какво е това? Ето, виж. Ето. Ела. Айде, вземи си го. Падна. Добре. Ето. Не! Не, вече имаш. Какво искаш сега? Тук в тия двете, дето апарата им е намери. Я виж какво ще дам, виж. Слушай. Какво е това, бе? Айде, стани. Айде, хоп. Айде. Полека. Ела да те гушна сега. Ела да те гушна. Ела. Като морячи, погледни го като морячи. Ела да те гушна. Ето, виж. Слушай, виж, бабе, виж. Къде? Алекс, какво имаш тате там? Александре? Ехо? Виж, бабе, виж. Виж. Ето, виж. Штрака, всичко това там, копчетата са много интересна работа. Елена ще да стане инженер. Ще стане разрушител първо и тогава ще ми става каквото и да е.
Като го гледам, Така звучи. разрушител ще става. Баба. Видите, нека се жена. За кой леков и женя, кой леков не видите, за жена да Колеков. О! И това ли искаш да го... Фана ли го това? Фанах го, но малко беше не на фокус. Алекс! Бръм, бръм! Бръм, бръм! Бръм, бръм! Бръм! Бръм, бръм! Бръм, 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 бръм. Така ли викаш, Уше? Как вика чао-чао? Чао-чао? Как викаш, бебе, чао-чао? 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 Той иска... Имаш си, тата, имаш си, ето. Имаш си. Бръм, бръм. Бръм, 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 бръм. Как викаш бръм, бръм? А? Бръм, бръм. Ела тук при бабата. Бръм, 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 бръм. Ела гуши. Бръм, бръм. Ела гуши, гуши. Гуши. Шуши. Айде, баба. Айде, гуши, баба. Гуши. Гуши. Ела. Гуши. Бързо. Бързо. Маймуна. Пълзи като тараканка. Да, това база не се виждал. Гледай как се справи. Видя ли? Фана ли го справя как? Да. Отседнало положение. Вече сме... Да. Това е един месец тук ще обикаля в къщата вече. Айде, стани. Айде да те видя. Айде да те видя. Я, гледай го. О! Браво! Вече се е научил, виж, Браво! стойка взима. Браво! Браво! Ще се накаш! А почна се сеща, че може и оттам да става. Туди! Слушай! О, какво ви бе, тате? Ей! Гота! Ела тук при баба, ела. Айде, ела. Браво! Браво! Браво!